Здравейте! Вие сте с лятната томбола на Networks България. С мен е Мануела Миланова. Най-големият телекомуникационен оператор подарява три почивки за двама в курортен комплекс Златни пясъци. С Networks на море ще имате възможността да отседнете за една седмица от 21 до 27 юли в 4-звезден хотел на самия бряг на морето. Освен това, почивката ви ще ви осигури ултра all-инклюзив с включени чадъри и шезлонги на плажа. Вече завиждам най-благородно на първия щастливец, който е. Разбъркваме имената и ще научим името на първия щастливец. Това е потребител Nico.SS. Името е Николай Иванов Александров. Господин Александров спечели първата почивка за двама в курортен комплекс Златни пясъци. Разбъркваме имената, за да разберем кой е вторият късметлия, който ще отиде на море. И това е потребител Гени.ТР. Името е Магдалена Ангелова Дудевска. Честито и на госпожа Дудевска. Разбъркваме имената още веднъж, за да научим името и на третия последен късметлия. И това е Пухо.ИС. Името е Вежди Али Куйджуклу. Честито и на господин Куйджуклу. Това са тримата щастливци, които отиват на едноседмична почивка благодарение на Networks България. Всички, които са предплатили 3-месечни такси, участват в лятната томбола на Networks България. Тя ще продължи до средата на месец август. Бъдете активни! От мен успех, довиждане и до нови срещи!